Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с премиерата на една изцяло нова серия за канала The Clashers. Тя е наречена Нещата, които не искат да знаете, и в нея ще разглеждаме конспирации, теории и тайни, които по една или друга причина са скривани от масовото население. Тази серия е за тези, които искат да знаят истината. Другите спокойно могат да затворят това видео и да продължат да живеят по добре познатия си начин. Знаете, че аз се опитвам да обогатя знанията ви всячески, затова в тази поредица ще научите неща, които не ги пишат в учебниците и няма да ги гледате по телевизията. Аз винаги ценя вашето мнение, затова ако искате тази серия да продължи, подкрепете с един мощен лайк, както и не забравяйте да се абонирате за канала The Clashers с кампанката, да не изпуснете някои от следващите епизоди. В днешното видео ще разгледаме един от най-великите учени, чието име всички знаем, но някакси неговите изобретения са потулени незнайно защо. Не напразно започнах с цитат, който съдържа в себе си и най-великото му откритие и причината то да не види бял свят. Представям ви Никола Тесла. Ние не знаем много за него, защото някои хора не искат да знаем. Всъщност, пишете долу в коментарите какво сте чували за това име, преди да изгледате видеото, ще ми е много интересно да прочета. Но нека първо започнем с това кой е той. Ето фактите. Никола Тесла е роден през 1856 година в Смилян, днешна Хърватска. На младини той е бил завладян от математиката и физиката. Известен е с разработките си в сферата на електричеството. Неговите постижения започват още на 24 годишна възраст, като изобретява индукционният мотор. Най-известните му открития са променливия ток, радиовълните, рентгена, дистанционното управление и много други. Той пътува до Ню Йорк, за да бъде интервюиран за работа от своят идол Томас Едисон. Работи няколко месеца за него, след това започва да преследва своите цели. На 7 януари 1943 година Тесла умира от инфаркт в хотелска стая в Ню Йорк, потънал в дългове и безпаричие. Неговият племенник пристига веднага на мястото, само за да открие, че трупът на чичо му, както и най-ценните му записки, с които никога не се разделял, ги нямало. Няколко дни след това специалните служби признават, че са ги иззели, но нищо значимо не е открито в тях. Те обаче не ги връщат на наследниците. Тук следва и конспирацията. Много източници твърдят, че Никола Тесла всъщност е открил безплатното и безжично електричество. Представете ли си един свят, в който енергията е безплатна и неограничена? Това би ядосало много важни хора, чието могъщи корпорации биха се сринали. Една порочна екосистема би рухнала, ако всеки имаше достъп до безплатно електричество. Нефтодобивът, въглищата, транспорта, отоплението, всичко би пропаднало, а нашата планета щеше да се отдъхне. Да, но парите са по-важни. Безплатното електричество не е печелившо. Какво ли е имало в записките му? Тук нещата стават още по-странни. Много хора, приближени на Тесла, споделят след смъртта му, че правителството на щатите потискали технологията му и постоянно му правили проблеми. Те искали да разработва оръжия, които да използват срещу враговете си. Например, неговият осцилатор, който предизвиква земетресение в Ню Йорк през 1889. По-късно това изобретение получава названието «Машината за земетресение на Тесла». След като открива безжичното електричество, Тесла осъзнава, че това може да се използва и във военната област. Според някои, правителството на САЩ не закъсняло и веднага наредили на Тесла да работи на тази идея. Конспиратори твърдят, че благодарение на усилвател, той успял да изобрети плазмено оръдие с огромна разрушителна сила. Някои приписват тунгуската мистерия точно на неговият лъч. Това се случва на 30 юни 1908 година в необитаем район в Сибир, Русия. Само ден преди това Тесла посещава библиотеката на Американския конгрес и взема подробни карти на Централен Сибир. Той също признава, че е правил експерименти на същия ден и по една странна случайност неговата лаборатория се намира на права линия по-паралел от мястото на експлозията, само че на хиляди километри разстояние. Представете ли си, Тесла наистина е изобретил плазмено оръдие с такава мощ, която се пренася на хиляди километри. Естествено, официалната версия на снимките, които гледате в момента, е сблъсък с метеорит. Останки на такъв обаче не са намерени, но нищо. Изчислява се, че ударната вълна поваля над 60 милиона дървета на територия от 2150 квадратни километра. Над 100 години по-късно на мястото на сблъсъка все още не никнат дървета. Някой чувал ли е за този инцидент? Да пише долу в коментарите.
Но откъде Тесла може да изстреля такъв мощен лъч? Тук става още по-интересно. С финансиране от JP Morgan, Никола Тесла започва строежа на кулата Wondercliff през 1898 година. Нейната първоначална цел била безжичното предаване на съобщения от Америка до Европа. Истинският замисъл на кулата обаче бил съвсем различен. Тесла имал други планове. Той искал чрез нея да постави началото на енергийна система, която да използва Земята като проводник. Ако проектът му сработил, всеки би могъл да има достъп до безплатно електричество. Дори да сложите крушка в Земята, тя би светнала. Идеята за безплатното и безжичното електричество била в основата на проучванията на Тесла, но както вече казах, големите компании няма как да печелят от нея. Само при мисълта за безплатен ток, глобалният елит направо настръхвал. Това щяло да разтърси из основи енергийната индустрия. Само си представете колко различно би изглеждал света, ако човечеството не се нуждаеше от нефт или въглища, за да функционира. Тогава обаче най-богатите и влиятелни хора на света ще изгубят контрол. А както знаете, контрол над обществото е всичко. Именно след като JP Morgan научил за тайните планове на Тесла, спрял цялото му финансиране. Без да иска, Тесла споменал пред медиите, че е в състояние да накара да светнат всички крушки на панаира в Париж, използвайки като предавател кулата в Wondercliff. Една погрешна стъпка, която му коства всичко. JP Morgan, както и много други, почувствали могъществото си застрашено от идеите на Тесла. Хората на върха на социалната структура не искали времената да се променят. Нефтените компании все още имали залежи, които трябвало да се продадат. Безплатната енергия би ги съсипала. Без инвестиция Тесла бил на ръба. Той потърси от други богати за времето си хора, които да му помогнат. Уви, всички отказали, защото се страхували от неговото откритие. Тесла бил принуден да прекрати проекта с кулата Wondercliff, а той имал още няколко интересни приложения. Високите атмосферни слоеве на Земята са наситени с газ с ниско налягане и след ионизиране се превръщат в добър проводник на електричество. Нещо, което е доказано от много учени преди и след Тесла. Представете си го като една гигантска трава, която е изолирана от по-низките и по-високите слоеве на атмосферата. Има много книги и информация в интернет как точно може да се получи този процес, така че тези, които се интересуват, могат да поразровят. Аз не смятам да ви затормозявам с формули. Това откритие на Никола Тесла има няколко приложения. Едно от най-интересните такива е, че чрез него могат да се осветят океаните, както виждате на илюстрацията на вашите екрани. Този ефект се нарича аврора и би бил от голямо значение. За съжаление обаче няма да го видим, тъй като той е част от плана за безплатен ток. Което ни въвежда към второто приложение. Всеки, който има подходящ приемник, може да извлича безплатен ток от тази гигантска електропреносна мрежа високо в небето. В чертежите на Тесла са открити странни автомобили и летателни средства, които взимат енергия оттам, посредством ионизиращ проводников радиус. Един такъв елемент в дома би захранил и всички нужди на домакинството с безплатна енергия. За съжаление, през 1917 година кулата в Wondercliff била разрушена и продадена за скрап, за да може Тесла да разреши финансовите си проблеми. Доста хора вярват обаче, че правителството на щатите използва технологиите му и конкретен пример за това е ХАРП. Параванът зад нея е точно изследване на ионосферата. Но истината може да е съвсем друга. Вие знаете ли за какво се използва ХАРП? Пишете долу в коментарите. Но откритията на Тесла не свършва до тук. Той усилено работи върху нова теория за гравитацията, противопоставяща се на тази на Айнщайн. Нарича я динамична теория за гравитацията. В нея той включва летателни апарати, които много наподобяват НЛО-та. Имайте предвид, че това става доста преди летящите чинии да са на дневен ред. С прости думи, говори се, че Тесла е измислил антигравитацията. Някои от бележките и чертежите му се пазят в музея в Белград, но съществените липсват. Това, което знаем, е, че патентът му за безплатен ток е под номер 787-412 от 1905 година. Само, че е скрит някъде дълбоко и се пази много добре в тайна. Тъжното е, че може би тази тайна ще се разкрие само тогава, когато планетата ни вече е изчерпана напълно от невъзобновяеми енергийни източници, като нефт, природен газ или въглища. Тоест, когато мегакомпаниите си продадат цялата стока. До тогава те ще ни контролират и ще ни държат зависими.
Затова и цената на тока скача всяка година, защото нямаме избор. За съжаление, нищо не може да направим. Поне за сега. Технологиите ги има, но те не биват прилагани. Тесла е виждал един тотално различен свят, значително по-напреднал от този, в който живеем в момента. Несъмнено той е един гениален ум, който бива притиснат от хората, които контролират света. Във времена, когато е нямало масова комуникация като днешната, е било много по-лесно да му затворят устата. Казано по най-груб начин. Какво ли още е имало в бележките на Никола Тесла? Със сигурност неща, които не искат да знаем. Ако ви е харесало това видео и искате да продължа със серията, може да оставите по един лайк в подкрепа. Също не забравяйте да се абонирате за вече обновения канал The Clashers с камбанката, за да не изпуснете някои от следващите епизоди. Пишете и вашето мнение за тази серия, както и идеи за следващи епизоди. Благодаря ви! Аз съм Слави и до нови срещи!